Пушенето по време на бременност. Цигарите ограничават количеството кислород, което достига до бебето, и това драстично повлиява неговото развитие. Ако планирате да забременеете, откажете цигарите. Така ще помогнете на тялото си да износи едно здраво бебе. Пушенето по време на бременността увеличава риска от спонтанен аборт и преждевременно раждане, както така и раждане на недоносени деца. Ако ви е трудно да откажете цигарите, говорете с лекаря или акушерката си. Те ще ви помогнат да се свържете с специалисти, които да предложат съвет и подкрепа.